Здравейте! Днес ще говорим на тема как да направим дома си по-екологичен. Нашите приятели от Шанс ще ни задават въпроси, а ние доброволците ще отговаряме. Нека започнем. Нашите домове могат да бъдат уютни и екологични, от пестене на енергия до използване на натурални продукти. Има много начини да помогнем на планетата отвътре в дома си. Както вече казах, днес ще поговорим за това как да направим домовете си по-екологични и по-здравословни. Какво прави нашия дом по-екологичен? Една къща е екологична, когато е проектирана и се ползва по начин, който намалява вредата върху околната среда и използва по-малко природни ресурси. Основните характеристики са енергийна ефективност, добра изолация на стените, покрива и прозорците, така че топлината да не се разсейва през зимата и да не прониква през лятото. Енергийно ефективни уреди, като хладилници, перални, климатици с висока ефективност, LED кружки вместо старите кружки с нажежаема жичка и използване на възобновяема енергия. Слънчеви панели на покрива или в двора, слънчеви бойлери, на някои места малки вятърни турбини или участие на програми за възобновяема енергия на общността. Пестене на вода, душове и кранове с нисък дебит, тоалетни с двойно или ниско изплакване, бъчви за събиране на дъждовна вода за поливане на растенията, сухоустойчиви или местни растения, които се нуждаят от по-малко поливане. Устойчиви материали. Използване на материали от местни източници, по-малко замърсяване от транспорта. Използване на материали с ниско въздействие върху околната среда, като бамбук, рециклирана дървесина, рециклиран метал. Бои и покрития с ниско съдържание на летливи органични съединения, ниско химично съдържание, за по-добро качество на въздуха в помещенията. Намаляване на отпадъците и здравословен въздух в помещенията. Добри системи за рециклиране и компостиране. Естествена светлина и добра вентилация за намаляване на мухъл и замърсяване на въздуха в помещенията. Избягване на токсични химикали в почистващи препарати, бои и мебели, когато е възможно. Накратко, екологичната къща използва по-малко енергия и вода, създава по-малко отпадъци и е по-здравословна за хората в нея и има по-малък екологичен отпечатък. Как да пестиме енергия вкъщи? Има много практически стъпки по какъв начин да направим това, както големи, така и малки. Например, ежедневни навици. Изключвайте осветлението, вентилаторите и електрониката, когато не ги използвате. Изключвайте зарядните устройства, кафемашините и други устройства, когато не ги използвате, защото те консумират енергия в режим стендбай. Затваряйте вратите и прозорците, когато отоплявате или охлаждате дома. Използвате естествена светлина през деня, вместо да включвате лампи. Осветление. Заменете лампите с нажежаема жичка или халогенните лампи с LED лампи. LED лампите използват около 75 до 80% по-малко енергия и издържат много по-дълго. Използвайте осветление за конкретна задача – настолна лампа, вместо да осветявате цялата стая, когато имате нужда само от осветление на малка площ. Отопление и охлаждане. Настройте термостата малко по-високо през лятото и малко по-ниско през зимата. Дори 1-2 градуса правят разлика. Използвате вентилатори, за да спомогнете за циркулацията на въздуха. Те използват много по-малко енергия от климатиците. А може ли да отглеждаме собствена храна вкъщи преди малко пространство? Да, абсолютно. Дори в много малки пространства можете да отглеждате част от храната си. На балкона, на перваза, на прозореца или на прага на вратата. Билки като босилек, мента, магданоз, кориандър, мащерка и чесън растат добре в малки саксии. Листни зеленчуци като маруля, спанак или рукола могат да се отглеждат в контейнери. Малки люти чушки, чери, домати и ягоди могат да растат в саксии или висящи кошници. Вътре в стаята много билки могат да се отглеждат на закрито, близо до слънчев прозорец. Можете да отглеждате микрозелени, много млади растения в плитки тъви, те растат бързо и не се нуждаят от много място. Кълнове, като кълнове от боб или люцерна, могат да се отглеждат в буркани за няколко дни. Ползите от това са по-свежа и вкусна храна, по-малко отпадъци от опаковки и емисии от транспорта. Малка ежедневна връзка с природата, която много хора намират за успокояваща и няма да отглеждате всичко, което ядете, но дори няколко билки и зеленчуци могат да направят разликата. Какви екологични продукти може да използваме в дома? Плавнени турбички, екологичен сапун и така нататък. Ето няколко примера за екологични продукти, които можем да използваме у дома.
Памучни или многократно използваеми торбички за пазаруване вместо еднократни пластмасови. Многократно използваема бутилка за вода, метална или от здрава пластмаса, вместо да купувате еднократни пластмасови бутилки. Многократно използваеми контейнери, кутии за обяд, вместо пластмасово фолио или алуминиево фолио. Многократно използваема чаша за кафе, екологични почистващи продукти, които са биоразградими с по-малко агресивни химикали, сапун на парче или шампуан на парче с минимална паковка вместо пластмасови бутилки, кърпи от микрофибър или памук за почистване вместо хартиени кърпи за еднократна употреба, акумулаторни батерии вместо батерии за еднократна употреба, кошча за компост или кошча за хранителни отпадъци, ако правите компост. Скъпо ли излиза да направим дома си екологичен? Може да бъде, но не винаги. Има някои неща, които са много евтини или дори безплатни и които всеки може да направи. Например, изключване на осветлението и електрониката, когато не са необходими, използване на по-малко топла вода, по-кратки душове, по-ниска температура на бойлера, сушене на дрехите навън вместо използване на сушилня, отглеждане на няколко билки или растения от семена, използване на платнени торбички, кърпи за многократна употреба и контейнери за многократна употреба. Тези действия често спесяват пари бързо. И накрая, има ли някаква промяна лично във вашия дом, която го прави екологичен и с коя вие се гордеете? Да, има няколко неща, с които наистина се гордея. Сменихме почти всички лампи в дома си с LED кружки, това намали консумацията ни на енергия и почти никога не се налага да ги сменяме. Започнах да нося навсякъде със себе си свои собствени турбички и бутилки за многократна употреба, така че сега рядко използвам пластмасови изделия за еднократна употреба. Направих си малка градина на балкона с билки и зеленчуци. Не е голяма, но се гордея, че мога да ям храна, която сам съм отгледал.